Свещена медитация за изцеление на душата, която е давала на всички и е забравила себе си. Добре дошла, прекрасна душа. Ако днес си тук, знай, че не е случайно. Нещо вътре в теб ти е довело тук, в този момент, в това свещено пространство. Може би си уморена, уморен, повече отколкото признаваш. Може би дълго време си бил или била силният човек. Този, който винаги е бил до другите, който е разбирал, подкрепял, прегръщал, помагал, давал и давал и давал. Този, който е носил болката тихо, въпреки всичко, и се усмихвал. Този, който е намирал сили за всички, но не и за себе си. И може би някъде по пътя, тихо, неусетно, си забравил за себе си, за своите нужди, за своето сърце, за своята душа. Но днес не си тук, за да бъдеш силен или силна. Не си тук, за да се справяш. Не си тук и за да доказваш. Днес си тук, за да си позволиш да бъдеш. Просто да бъдеш. И преди да продължим, искам да знаеш нещо важно. Ти не си слаб или слаба. Не си счупен или счупена. Ти просто си уморен. А понякога дори най-силните души имат нужда някой да ги прегърне нежно, с любов, без очаквания, без да искат нищо от тях. И днес това пространство е точно за теб. Едно свещено място, където няма нужда да носиш тежестта, дори и за малко. Сега поеми дълбоко въздух. Издишай бавно. И още веднъж дълбоко поеми въздух. Нежен, лекуващ въздух. И сега бавно издишай. Позволи си да се отпуснеш. Да отпуснеш деня, напрежението,
И още веднъж вдишай дълбоко и бавно освободи въздуха. Всяко вдишване и издишване усещаш как нещо започва да се разтваря. Вдишай отново и издишай бавно. Точно сега няма къде да бързаш. Няма какво да правиш или поправяш. Няма кого да спасяваш. Само ти и твоето сърце и твоята душа. Така че позволи на тялото си да започне да се отпуска. Отпусни челото. Нека всяко напрежение просто си тръгне. Отпусни очите. Те са видяли толкова много. Плакали са. Усмихвали са се. Крили са болката. Днес могат да си починат. Отпусни челюстта, врата, раменете. О, тези рамене толкова дълго са носили тежест, отговорности, болка, грижа. Позволи им точно сега да се отпуснат. Нека всичко, което не е твое, започне да пада. Нека тялото ти най-накрая си почине от чуждите товари. Отпусни сърцето си, дори ако е уморено, дори ако е било наранявано, дори ако е давало повече, отколкото е получавало. Днес той е в безопасност. Тук си в безопасност. И сега представи си, че стоиш на едно красиво, тихо, свещено място. Може би е градина, може би гора, може би място край вода. Или просто място, което душата ти избира само за теб. Усети, тук въздуха е лек, нежен, лечебен. Тук няма шум, няма напрежение, няма очаквания, само мир, тих мир. И за първи път от много време не трябва да правиш нищо.
Не трябва да се доказваш. Не трябва да се грижиш за никого. Тук някой се грижи за теб. Тук си важен или важна. Ти си видян, видяна. Ти си обичан, обичана. И в този свещен миг позволи си да усетиш присъствието на Създателя на всичко, което е. Като нежна, безусловна любов, която ти обгръща, без да те съди, без да те критикува, без да очаква от теб. Само те обича. И тази любов сякаш прошепва: скъпа душа, толкова дълго носиш всичко сама. Време е да си починеш. Аз съм тук. И сега постави ръка на сърчицето си. И тихо, нежно попитай душата си: от какво имаш нужда? Не анализирай, не поправяй, само слушай. Душата ти отдавна чака да бъде чута. И попитай отново: от какво имаш нужда? И докато слушаш, позволи си просто да бъдеш. Няма правилно или грешно. Има само теб в този свещен миг. И сега представи си, че пред теб има една красива пътека. Мека, спокойна, осветена от нежна светлина. И ти започваш бавно да вървиш по нея. С всяка крачка сякаш нещо тежко започва да пада от теб. Напрежението, умората, очакванията, болката, грижите, отговорностите. Всичко онова, което си носил или носила толкова дълго време, без дори да усетиш колко тежко е станало. И може би
дълго време си вярвал или вярвала, че трябва да си силен или силна, че трябва да се справяш, че трябва да даваш, че трябва да бъдеш до всички, дори когато вътре тихо си се разпадал, дори когато душата ти е шепнала: уморен съм, уморена съм. И това е било така. Искам да знаеш, ти си направил най-доброто, което си можел или можела. Ти си давала любов, дори когато самата си имала нужда от нея. Грижила си се, грижила си се, дори когато вътре е боляло. Била си силна, дори когато си бил или била изморен, изморена. И сега е време да свалиш тежестта, дори за малко. Представи си, че носиш тежка раница, пълна с тревоги, болки, разочарования, неизплакани сълзи, вина, страх, умора и може би дори чужди тежести, които никога не са били твои. Погледни я нежно, без осъждане. Тази раница е просто знак колко много си носил или носила. Но, скъпа душа, не е нужно повече да носиш всичко сам или сама. И когато си готов или готова, нежно, бавно остави тази раница на земята. Усети как тялото ти става по-леко, как раменете ти омекват, как дъхът се освобождава, как нещо в теб започва да си спомня лекотата. И сега пред теб се появява една версия на теб. Може би по-млада, може би по-нежна, може би онази част от теб, която е чакала толкова дълго да бъде видяна, да бъде чута, да бъде разбрана. Това е твоето забравено аз, частта от теб, което е оставила себе си на последно място, за да има сили за всички останали. Погледни я. Как изглежда? Какво чувства? Уморена ли е?
Голодна ли е? Тъжна ли е? И бавно се приближи. Погледни я с очите на любовта и кажи: виждам те. Съжалявам, че те оставих сама толкова дълго време. Благодаря ти, че издържа, но вече няма да те забравям. И сега нежно я прегърни. Прегърни тази част от себе си, която е чакала любов, почивка, нежност, разрешение да не бъде силна. И докато я държиш в прегръдките си, усети как нещо започва да се лекува. Нещо меко, нещо тихо, нещо истинско. И сега си представи, че над теб, над главата ти, се появява топла, нежна, бяла или златна светлина, като любов, като сигурност, като дом. Тя бавно започва да се спуска, докосва главата ти и носи покой, докосва ума ти и успокоява всички мисли, докосва очите ти и лекува всичко, което сте видели. Докосва сърцето ти и ти прошепва: можеш да си починеш, можеш да получаваш. Не е нужно само да даваш. Позволи на тази светлина да изпълни всяка твоя клетка, всяка болка, всяка умора, всяка празнота. И просто дишай. Повтаряй тихо в себе си, ако желаеш: аз съм важен или важна. Позволявам си да получавам любов. Не е нужно винаги да бъда силен или силна. Позволявам си почивка. Позволявам си да освободя всяка тежест в моето тяло. Избирам себе си с любов. Душата ми заслужава грижа и аз си позволявам. Позволявам си
да усещам лекотата във всяка една минута от живота си. Аз знам какво е чувството да бъда обичан или обичана, да усещам тази любов. Аз знам какво е чувството да съм достатъчен, достатъчна. Аз знам какво е чувството да бъда щастлив и радостен във всяка една минута от живота си. Искам да запомниш нещо важно. Ти не си изгубен или изгубена. Ти просто твърде дълго си давал или давала на всички и си забравил себе си. Но днес, нежно, с любов, започваш да се връщаш към себе си, към сърцето си, към душата си, към своята светлина. И помни, ти не трябва да заслужаваш любовта или почивката или грижата. Те са твое рождено право. Поеми дълбоко въздух. Усети цялото си тяло. Усети себе си. Усети лекотата. И си позволи да се внедрят всички тези чувства. И когато си готов или готова, бавно може да се завърнеш тук, сега, където си. По-лек или лека, по-мек, по-мека, по-близо до себе си. Ти вече си важен или важна. Кажи си го: аз знам как да бъда важен и значим за себе си. Ти вече няма да забравяш себе си. Позволи си да почувстваш лекотата, да почувстваш как тялото ти е по-леко, по-спокойно. И когато си готов или готова, може да отвориш очи и да приемеш новите честоти. Да си позволиш, да си дадеш, да си простиш. Запазете тази вибрация за себе си, тази лекота, това спокойствие и си го позволявайте по-често. Вие го заслужавате. С много любов за вас, Рени Захариева, Тета Хилинг терапевт. Пожелавам ви прекрасен ден, мили хора.